Здравейте на всички! Аз съм Иля. Да не снимаш ли? Да. Здравейте на всички, аз съм... Ти не ги казва кой си. Бот ли то бяхме? Долу, да. Днеска ще играем Уига. Уига с Жако. Той е мид герой, обаче аз ще играя на бот, той е нуб емо. Ай, ти си не обявиш, мога хора на зигзага. Че ти можеш ли го? Ей, къде е Виктор да ви казвате? От 5 дена играе лига емо. Само да предупредя, че не е голямото бро. Да. И най-вероятно да кейсвам килове, зато и съм пълено. По-скоро аз ще кейсвам киловените. Да, става кейсърски. И ако знаете билда на Шако, моля кажете го или дайте някакъв линк клипче да гледам, защото не мога да се оправя, пък много ми се цъка с този герой, мишката ми заби. О, прави си. А ти по-бързо го казват вече. На Виктор в раздели. Сещам, че те аз много в бъз ги е хванал. Я ти му заобиколя, аз да видя дали си там. Къде отиваш се? Да обиколя. Той на лейна, бе. Моля да забележите носа ми. Ето. Аз се обърни, искам да го видя. Какво е? Аз така, не, бъдни съм малко към код. Иди. Какво е това, бе? Това е нос. Аре бе, тия миньори тук дойдат. Миньорите. Бре, какво значи миньони на български? Малки човеченца, не виждаш? О, има тук риба ми си Ти честно. можеш тъй да правиш, а? Или тъй? Ти можеш тъй да правиш, а? Не мога така. О, е. О, е. Разчепи това меч. О, риза. Бе, бях си те съм. Чакай, по-спокойно. Тя ще кейсна ми. Оп. Си къде, бе? Абе, къв беше билда на мастера, бе? Аз ще го казвам. Бре, кажи, кое е първо да билдна? Инфинити. Infinity. Infinity Age. Е да га е. Сигурен ли си, че него трябва да билдам първо? Да, бе. И то ти трябва да си мислиш билда повече. Ти уния се само ориентировачно дай лагата. Бе, просто си боя, ако питаш мене. Тя сама е, ти да нямаш. Опа. Включихме си дубъл вече. Оп, клоунче. Сега примами, тук ще я стънни и ще убим. Нямам кил. Не ми примами, а тя ще дойде тук. Тя... Охо. Мастера до... Нищо, поне имаме клоунче тук да напази. Стой тук. Ей, да пием миньон, човек. Бягай от храста, ще изкочи. Ами нека ми скочи, тя нищо не мога ми направи. Да. Стой тук от горната страна. Бре, кой е този? Това ли е мастера, бе? Да, с кинч. То скин е много грозно. Е меден. Чиста. Just a little bit closer. Добре, бе. Само те да ги плаща да им вземам. Имочето. Това ще правя точно. Айде да не пеем нашите песни, че няма за авторски права. Трети лево. С мастера. Те ще му забием едно нощи в гърба. То хилва ли са, бе? Ето, кой ли иска да е? Найси! Еми, аз предлагам мастера, но трябва да ми се реди. Знаеш кога да ги примам? То с твоя голям бързак, бе. Знаеш кога аз си къпи, кога не къпи, кой ще къпи. Колко трябваше да й пусна игнайта, ма? Не. Още малко трябва да изснимам. Да. О, сега съм невидим и отида зад нея. Не. Добре, в храста съм всеки случай. Виждам. Аз тук те... Добре. Много рано. Кажеш да ми кажеш. Флаш. Да, и да ми кейсниш кила. Бе.
И опасно не носи, честно. О, супер! Разглоза тима. Правим невероятни трейдове тук, човек. По-спокойно, че. Таз, знам, таз е, доси. О, Игнайт, трябваше си Игнайт, но нищо, пак я убих. Аз ли... да, убих го е. Айде. Знаеш какво, мастър, че ако ме зареди кюта е наш. Имаш ли фа? Чай, елата фа. Не, няма. О, мастъра е наш. Значи да крият. Че го примаме или ще му скочим? Ми аз закъм си Тя нищо. сега ще дойде, тя се е респаунна, вече е тук някъде. Как вече? Еми, трети левел вече, човек, да не мислиш, че ще се респаунна дълго. Ми да, всъщност. Сега ще изчия тук. Ей, че тук... Да, стане по-интересно. Тос няма мана, таз дойде обаче. Ма тази е наша. Таз... Мастер че, ама... Охо... Брадо. Да еба. Добре, значи по-отбилната хилът не трябва да съм, защото ще има кил не си. Знаеш какво мисля да реколна, да си бил на... Не, още не. Нямаш пари, човек, аз имам 800. Аз имам 1200. И 900. И 200. Не викам. What the fuck? Тос кой събира пари? Бата, някаква мизерна сумичка от 1200. Абе, тази много е смела, чисто ти казвам. Само някой да дойде в раста, че го чака. Знаеш кога, ще да не убият миньоните. Ще вземат фарма и издигнат. Ще настигнат. Елама. Не можа клона да я примара. Харлей да клон. Бягай. Така, реколата почваме. Си фич! Как му намерихме тия, бе? Силно хвърляте. Брато, сори. Аз. 3, 2, 2, 2, 2, 1, 1, 1, 1. Не, няма мана! Какво? Аре, бе! Как ня имаш мана, бе, майка ти прост клон да еба. Оф, чакай, Добре, аз имам ръвич. Ма те за да ми дойдат цяло долу, няма да се разбирам аз. как шик, човек. Ах ти тъпата мана, кой измисля тази мана, бе. Айде да го чипнем това, бе. И аз вече 3, 3, 3, 2, 2, 2, 2. Са кепички. Значи ще избягам човек пък тола една с прасата, не разбираш. Много ме плаша. Ма той беше много тъпо невидимото, аз как ме видяха изобщо не знам. Тъпия мастер спусна кюто и ме видяха. И оттам на седни... Влези имаха да ще изстрелява. Трябва да им рейва на дължина. Трябва да видим всички с дължина. О, това стигна 6 лева. Трябва да обдираме и То ще скача. Нека скочи. Доста го чакам. Аз чакам заради мана да мога да си използвам атаките както трябва. Това с миньоните. Да килнем и тея. Така, ти ги серите с там. Война. Ето го. Аре бе. И как точно ме ще стреля колата, бе? Брато, хил. Влизам навътре. Ще можеш ли? Ауе! Shit. Аз имах пълен, трябваше да рискувам нещо. Имах игнайт, ще пресвам. Да бе, ще малко. Хубаво да не го бях взимал, но да не го бях ползвал. Ще го ползвам в други случаи. Аре, ма, такова. Поне убихме мастера, ама таз... Че таз колко е?
Да дойде, бе, аре. Преколвам 1900 човек. Добре, човек. Зачим човек. Да, бе, човек. Мастер G. Топ. Иска да учи. Да се баха. Иска си някакви атакички тук на миньоните. Да, извинете за правилния на английски. Не се извинявай, не се извинявай. Добре, няма къли имаме. Да, а не. Колко няма пък. Знам, а то защо иска да ходя тук? Абе, чек, виж ги нашите се... Оф, айге. Пус май бавно разве, чисто тихо. Да се вкратва с мисля, че не я виждам. Сега ще я видим. Ще я направи с места така. Идвам. Ще подеш. Ой е! Браво. Къса, май. Махай го той къса, бе, че. Чек, чисто мой си беше, бе, брат. Как ще издал кил? Какво? Да си ми. С Ignite. Ignite. Ти не знаеш как ще се Ignite. Напроче зная. Ой, аре. Не, хил, бе! Да, брат. Взех. Ако я бях такова, ако я бях стрелнал, ще я да я убия. И пак ще изяме каже, къде се е? Не бе, човек, аз... Ти има ли някакъв малки отбял, бе, брат? Еми, защо изходиш тогава? О, съм тъп. Хипопотам. Защото хипопотам. Оф, аз нямам телепорт, направо. Абе, за кой ти е този телепорт? Защото сега няма да ми... И то е то да се 10 лева. 9 левел на мид човек. И двамата ли? Тя не знам, някой беше 9 лева там. Да, аз съм 8. Да, е този тази. 6, аз съм 8 човек. То си нещо. Също шегува смех. Кой е 6, бе? Мастърът. О! Мастърът. Идва Иро. Иро. Идва, ма. Като виждам къв на зъбен голям меч имам, ма хваща страх. Хайде да му скочим. Той е 6 лева, аз мога го гърбя. Хайде бе, хайде бе. Давай, скачай. Пускай Ignite, искаш? Баба си говоря, човек. Пусна го, бе. Тъпи си, бе. Айде уби го, бе! Малко килте, бе, брат. А, така. Оф. Мама ти тъпо кил. Те пък те убиха, бе. Ми тъпото ви кил много бързо са такова. Много бързо се показвам от невидимостта, не можа да избягам те. Да, е. Чай се, ако ще 850. Да не свалим тауъра, със сигурност, че. Ихният мастър, че е слаб. Виждам, ма тая Ривен я нахранихме, човек. 4-2 и аз колко? Мой 4-3. Тя е 9 левел, човек. Съм 1-2-4. Кое? Кой е левел си? 8. Чек, трябва да ми оставяш килове, да я знам. И аз трябва да се фитвам. Еми аз взех кил сега, ама то беше в тяхната територия. Аз бях с ултимейт и кулата стреляше моя ултимейт. Аз зато и навлязам. Значи нямаш да влизам тук. По-бързо. Ти като виж там. Ти бъдеш там силно на някаква седянка. А? Ти бъдеш на някаква седянка, седно там. Ми там, пред си въгъл. Там отивам на седянка, сложих клон да ви... Добре, защо ме има такова тъпа такова, бе? Защото няма миньони. То се е наша потъжна. Аз имам и фу, човека и сега е наша.
100% е наш. Ще трябва да свалим това. Бягай бе, брат! Виждаш, че ми... Майко... Хелпа е важен. То стой да не види. Аз тебе. То следи, ама. Кюним те миньони, то се насречи. Абе, пусто. Сега е време за ута. Събаряме ли кулата? Събаряме ли кулата? И да! Страхотен е тоя шако, брат. Той ми биеше ултимейта между другото. Аз зато и следя за кулата. Взех кула и кил. Трябваше да го вземеш, трябваше да бе. Видя ли на колко кил сма? Но, 100 сигурно. Ще видиш клипа после. Нямаше как просто, ще ежа макилни. Зато нали си имаш хилът, ще се използва единствено хилът. Добре, нямаш ли ФМ нещо? Нямаш ли F? Нямам 16 секунди. Моето F е флаш. Не е хил. Да, съвсем не ми хареса как се видите. Махай са, си посиш на преден план. Аре бе, доска докато се телепортирам, право... Не, защо? Оф, боже. Добре, Бързо, реколвай, че са двама реколвай. Infinity Age, кое да билдвам? След Infinity Age билдваш... едно за пържене, знаеш ли го? Static Shift. Как? Static Shift. Едно, дето... Като го вземеш... Так ли е къде? Абе, какъв атак бе, брат? Абе, във всички айтъми бе, влез във всички айтъми, бързо че губя време, аз тъй заради. Къде сега? Кажи и сега. Колко пари? Казах къде сега? Ими намери го до лъка някъде, иди да знам. Намери го в All Items. Сега си дремя в той. Или напиши горе в търсачката Static Shift, то ще излезе. Ай, че те сдоеха до тауъра да са мотами. Брат, ти ма умен ли си бе? Напиши горе в търсачката СД. Горе вляво, не виждаш ли? Как е миналото нещо? То се е твой. Твой или? Нямам. Аре, къде го е? Ето тук отзаре имаше един, да знаеш. Да, ето. Те миньончета. Сбиваме го ви. Защо атаката ми е 0,9? Моето е 0,92. Noobs, I'm alone. Help me. So газа. Сме нубове и няма ти хилпнем. Уикенд. Илянчото! И двамата са до габатко. Клона ми гаден ли бе? Гаден, ама... Яре как ги стана и двамата. Това ли един клон и гледай да ги премамиш към него, ги премамиш към него. Там бе този тресливо клонче нещо ще ми направи бе. Да, стънва ги и ти им скачаш с Q и са мъртви. И аз после ги довършвам, имам ултимейт, тъйч. И аз съм всички таки имам манал. Оф.
Аре бе, 3. Всички те обаче не идват. О, та си идва. Гледай да ги гоним минем. Кът. Кът около стой, аз може даже Ей, миньорите бе, миньорите бе! Да еба миньорска. Ти тук какво правиш там сега? Долу. Кой? Какой Ривен? Ето. Ма не е фидната. Тъй, че може да Е, но сме сърцати, спокойно. Нямам кю. То си за така, бе? Ей, Бързо. Ей, спусна. Кейсър, пълен си, пълен. Бягай бе, брат. Това е Ривен ли, бе? Не, човек. Мастър Ривен, виждаш? Не можа. Това тъпко искаш ли? Искаш много ясно. Их те, бе. Спокойно. Спокойно с тия атаки, че... О, гледай се едно е колко изех. Ко беше, който беше ето? Един меч да го фърна. Бе, тоя Корки къде играе, бе? То въобще не му трябва хелп на то, защо иска хелп? Корки играе, не знам, той играе топ. Ма защо иска асистенция? Той е щипал кула. Явно този ще пробива, бе. Защото може да е някакъв кът тебе, дете 10 лева. Знаеш ли? Съм 11. Извинявай. Аре, то що не мога да го убием вече, човек? Трябват миньори до тавара, Ще го вземем, и сега. Аре, готов ли си? Аре да отменчи, аре брат, не. Ей, мен ще стрелни колата, бе, майка му стара, бе. Добре, управляй другия на там, бе. Другите на фул хилт. Бързо. Всякото кил. О, рампаге ли направи шако, бе, рампаге. Айде, хубаво. С корче 8-3 и 200 голд, тъй че. 200, аз съм 1.36 човек, излагаш ме в клиповете, брат, излагаш ме. Се излагаш само, мишката ми взема. О, в тая първа Ани, какво прави там, бе? Просто си боя. Аз стоям на Аймич, бе. Ма тя бяга, аре, не твой път, аз стоям път. Какво ще заобиколя аз? Доктор Мундю. Това корки горе. Без корки гори. Атаки! То се... Асайо! Помниш ли го то скъв беше? Каквото е нашия човек. Квота, бе, идвай квота, бе! Добре, си доста пле, бе. Фак! Толкова миньори от тях. Ихе, да, човек, вие нахранихте тука. Ах ти, тъпия тим, човек. Айде, фортне. След той нещо, кога да билдвам.
Билдна ли са ти? Да. Билдвай сега Blade of нещо си. Blade of Ring. Съм забравя. По принцип той трябваше първи да се бърга, ай там му се. По начин, къде е той? Някъде пак по статик ще. Абе напиши Blade of Да, да, пиша. Това не е много трудно. Тос не беше ли оне, бе? Тос не някакъв. Дори аз тос билдах като първи човек, що не ми каза? Да бе, и той трябваше като първи да как ма видя тази бе? Ехе! Те тук цяла Максуда са събрали бе. Опа, слова май да фак. Фак. Бягай! О, гаден ли съм? Гаден ли съм? Бързо. Гледа колко се избъкнах от тая шматка. Айде. Да еба. Добре, че ми дойде кюто, брат. Малка му тасна към мене, човек. Абе, ще се справиш с нея. Не мога. Ето я, бягай! Ти си толкова! Добре, отпусти да Давай! Бягай към тауъра. Какво мислиш, че правя, бе? Какво мислиш, че правя, бе? Какъвто си бала, знам какво правиш. Имаш ли поушън? Какво нещо? Ширекон. Разбира се, ширекон. Имам атака. Айде да атакуваме. Това е ходим мид. 20 метра. Бах ти ми дойче. Warwick. О, и Ривен. Неочаквам добра комбинация има тук. Как да причакали войната? Идва Ило, бяга там. Идва и тука. За да го прием ще им пак на топ аз на мид. Without purpose. Аре. Иди. Оф, тук миньоните са много зле, човек. Пускайки. Браво, разсичаме глави. Кой е легендарен, бе? Кой е, бе? Те са направо жигират. Те нахраниха снупския тимчик, нахранили Warwick и той и Ривен. Защо не сме ги убивали? Как да ги убием? Квота е наша, между другото. Знам кой какво ще убива. Да, може да я свалим тази квота. Нас им по 80 демидж. Пак, с нас. Аз мога да избягам, но за теб не знам. Чакай, ти точно там ще ме набира. Да, видях ги, те се върнаха. Ай, отиваме на мид. Ела, Ще ги гърбим на мид. Ела. О, айде твоя. Айде. Как ти ще ги гърбим? Той един гърби. Да, им аз видях само ние. О, и Ривен е тук, да знаеш. Ама ние сме... О, Игнар се трансформира. Аз съм невидим. А там мечка, бе, аз мечка. Игнар е този. Много голям, бе. Като се трансформира. Арбе, миньори грозни. Виждах, то се танк, пък не се закова. Що мене? Имаш ли обяснение защо мене? Бързо кулата на бота. Знам, готви. Давай. Шит! Видяха. Максудианци навсякъде. Максудианци everywhere. Опа. Warwick, 15 лева. 14. Яни бичи лиото. Аре, шит. Ой, най-трябва да си. Бягай, Или, бе. Пъгда. Бегам, че
положението е трагично. При мен не е много розово. Горе Мариван, човек! Защо ми да ги на мен запада? Аз съм с Блицкранк. Абе, пак не е толкова зле, човек. Той фидната е якаш. Ми биш му скоро. Блицкранк 2.6, не е фидната. Ма има левел. Кое ниво? 14. А не 15, човек. Знам О, аз съм 13. О, Warwick. Диан си. Виктор тъпотиите, човек. Той ли те им вика? Да. Видях една лисица, пората. Да, Сани не може да играе, човек. Хатаки! О, фаши рекона. О, добре бе. Айде още. Емо убий. Емо разкатайни град. О, Гнар дабъл кил. Ще дабъл кил. Не знам кой е Гнар, кой е Мвар, ама аз свалям тауъра и отивам мидъл. Да, миньон ми го кейсна. Давай. Идва Ани към тебе и някой отгоре може да се обориш и да пуснем трошачките. О, фък, няма спея, брат. Айде, идвай към мид, ако можеш. Мога ми, ако не мога, какво правим? Малка му! Си казал, бе, брат, какво направи току-що? Давай Назаре отивай, Назаре. Няма. Идвай, аз съм тук. Ари, идвай, дай, аз съм много хилът, идвай. Давай, идвам. Този хибитър е наш, хибитър е наш. Давай направо директно към хибитъра отивай, без мини. Ао, Ани е тук, не. Трябва би Аните е слаба, човек. Давай, ама 16 лева. Има хилт. 16, ари, идвай. Ари, шако, ари, бе, брат. Охо. Малка си, но сладка си. Малка си, но слаба си. Ех, ти ми я взе, бе. Идва Ривен. Всички са тук. Знаеш ко? Как ще се измъкнеш? Сега ще видиш. Къде всички са тук? Никой няма. Warwick, що му можеш чешки на главата, значи Warwick да вижда някъде. Или тук наоколо. Ма пуснахме трошачките, тъй че само миньони, ако убиваме трошачките, ще свършат работата. А пък тая лайната тук фиднатата. Дето прави някакви трипали. Знаеш кой реколвам аз? Няма, имам 3000 човек. Давай. Добре, аз мога да взема нещо от шопа, не мога, тъй че няма реколвам аз. Отивам към мид. Добре, след това кода билдвам. Имам тези 3D. Кода билдвам, Ило. Ило. Чакай, мокни малко, в атака съм. Ела бе, Роза. Ела бе. Бих блицкранка, ама Анито мази. Ще кода билдвам. Ко билдна сега, че ти видя билда. Сега вземи бутушки за атак спид. Атак спид. Бутушки, едни метални бутушки с искри отдолу. Атак спид за атак спид. 1000 струват. Да, ето ме. Executed. Защо да вземем такива? Сега, като цъкнеш на тия бутушки, виждаш ли, като ги цъкнеш, отгоре в един билд инто, има най-вдясно има енчантнат. С едно като значка до тях. Много много. Какво? Да, тях си купуваш после. Дете струват общата им сума без да си билдал нищо е 1475. О. Нали? Мене е 6. Абе, Boots of Sweetness. Фак, ми паднаха. Бе, какви Boots of Sweetness, бе? Тя ще наша.
Кажи как се казва, че не? Тушките се казват Берсеркерс Гравелс или нещо. Аха, добре, тях си ги бил. И отгоре има едно билдсинто, най-вдясно, които са бутушки. С едно като детелинка ли бе? Да, тя. Направо си билдвам тях. Ако имаш пари, да. Сега ще се върна. Не, ти се... ти не си ги билдвам. Давай, бой по. Лучки избягат само аз. Ай, добре. Там бе, брат. Не знам какво правя. Гнар се трансформира, гледа как мочкоти. Имам правим аз нали хипстър много. Пак, тук стана много. Аре бе, тези струшачки. Хипитъра им се респауна, човек. Трябва пак да го свалим. Айде. Не ми хареса обаче компанията, защото аз бягам. Няма бягам. Ако бях малко по-мощен левел. 17 левел. Кой е левел? Тук има трушачки, идвай. Тук пробивам от мидъл. Давай. Щом пробивам. Дължай ти. Блицкранк, гърби. Майко. Кю имаш ли? Кю върху Блицкранк. Кила едно Блицкранк. Аз не знаех, че мога килна, аз си използвах атаките да избягам. Пак трима стана. Добре, купих си бутушките, какво да правя? Сега билдваш една броня с крила, дето е Angel нещо, с какво беше, не мога видя. Да, знам я. Билдваш нея. Guardian Angel. Не знам как се казва, виж Анито има такава. Ани? Да, от техния тим. Да, Guardian нещо си. Guardian Angel. Доста ще е бил. Момчета, какви за тези батушки? Мале, квота ни е за 1 минут. Аз съм с една трошачка. Пак стана в чик, да ги пробия. Точно това, че снимаме клип, намери битката да е от най-дългите. Как ще го качваме, как ще го обработваме. Поне си направи. Твоя скор кафе 3-6. Браво бе! Чек, аз ти казвам брат, ти ми кейсна на као. Аз съм най-добър скор в тима. Ти ми кейсна половината кил. Моквай! Мисля, че никой няма разбере ли бе? Как миньоните ще дестроят на топ вече.
Go away, Zeka. Go away. О, аз ще минавам мидъл. Минавай, колкото я смени. Добре, бе, човек. Един е трошачката, бе. Това ми се спална лайното. Респална. Ще опирам фарма тук. И не стигнах лево. Стигнах. Как може да съм 16 лево? Ратлон, не знам как. What the fuck? Ей! Я не съм прей набияч, о, фак. И сега, пентакил! И шако някакъв. И почва да тенсва. Your team has destroyed an inhibitor. Аз Ани бой ли иска, какво иска? Дали ще мога кино тази сега, виж? Да, брат. Аз тяхното Ани е много слабо, бе, човек. Help me, master, help me! Кой? Help me, че положението е трагично. Шит! О, tas как му пие, Викай, че направи дабл. О, убия с найчето. Фуй, се върна да я пусне. Ай. Развалих се с корчето, брат. Аре, бе. Заради тъпата Райван. Опа. То слушай по къде ходи, човек. Ако се респална. 20 секунди имам аз. Ти имаш 12-10. Кой е? Не най-лошата ни игра, де. Как ще е лоша, играта беше наша, ако не бяха фиднали Ривен с ония трипъл кил, де ти дадаха. Направо и го подариха. Гледай, чек. Хана от мид. О, блицкранк, аз стоям за блицкранк. Някой дой с мен. Идвам бе, човек, идвам бе. Той избяга. Избягал е. О, не е избягал! Не можа да настана кюто на време. Нищо, наше. Дано да го настигна. Ето. Тя петеки, това се направи ли пет? Не, мати да кил път. Кил позаре. Гледай, човек, всичките. Много сме слаби. Пак, не съм ти кракато! Мамко. And enemies legendary. О, 4-мата са на мид, ние всички сме мъртви без Гнарчо. Гнарчо е 17 лева. О, гледай какво става трошачките. Миньоните са златни. Ще направят играта, че гледай. Аре. Стига, разваля се никое. Айко! Само трябва да ги пробием, човек, и да се
enemy's inhibitor. Ооо, не, спалнаха хибитерите им, затрачваме хибитери. Кое след двойната кода билдър? Последния интем. Последния итем... Билд на Trinity Force. Не. Не, Trinity Force не ти трябва, примерно, да кажем... Ами ако искаш Health, Frozen малят чука, или ако искаш още атак демидж, да блуд един червен меч, един кървав такъв. Избери си нещо. И двата айтема стават. Ще билд на брадвата. Брадвата ли? Да, да блуд кливър. Да блуд... Къде е тя? Да блуд кливър. Да. Аз не... Ако се довечеш газата, Сани е нашия. Ага, ма не ти трябва тая брадва. Както и да е. Мамка. То знаше защо се навря там, бе, човек. То се е много тъпотива и на фул хилд почти. Идва и гнар къде отиде, бе. Так ще му дойде мисля. Сегото има нещо много. Gives motivation without. Ти нямат умрели. Стопа е. Играе. Този хибитър. Деца извисят и... Поправим се. Защо като видим някаква мечка бягаме? Аре бе, нас не е страх от такива война. То ти е ултимейт. Вие свали си един удар. Не, свършили сме. То остане да сваля с един удар. Айде забавям типете. Пак. Ще мога. На... 10-9 човек развали се. Бягай! Фак! Добре го. Имаш броня. Legendary. К. Убил го. Твой да бъде. Кой е unstoppable, бе? Никой не мога да бъде unstoppable в моята игра, бе. Unstoppable. То защо трипи лайна като вижда, че... Не, нашите хипитър са добре, бе. Те са добре, спор няма. Знаеш ко, айде ги измамим, ти мъртъв ли ся? Да. Тръгват отдолу бот лейна да минем, ще убием тази Сани. Ще убием Анито Destroyed. и ще им пробием хибита Райт Хило. Това е нашия вариант за оцеляване. Чакай малко да я. Само 9 секунди да сме заедно. Не начакай. Скефилите как се едно се телепортира? Аре, Анито, идвай за Анито. Дай ги те. Бяга. Кой да е заедно с тя няма. This will be fun. Направо да ходим за хибитър. Май, поставя ги те миньони. То не трябват миньони за хибитъра, нали? Стига тук да няма никого. Да. Естествено. Да. Никого то, гледайте, ама куда пак се е събрала. Опа. Да, са беше самичка. Бърз, наши си, всичките са наши. Сигурен ли си? Да, аз ще бил съзнание. О, По-скоро бягай. Enemy is legendary. This will be fun. Айде, всичко му остави са. на П. Да файите пак.
Еми... О, брат, много е зле, човек. Безнадежна е тази игра. Има си някаква надежда. Каква? А надежда? Преди малко. Надежда. И там е... Той няма там. Да се моя. Чакай, чакай, чакай. Ще Продължаваме. Ще моля. Айде. Добре, добре, добре. Много добре. On you. Good. 50 минути игра, брат. Той е... Очи ли сте очи? Аз забравих, че сте. Бах, ти ми е най-дългата игра, която съм играл някога. Да. За тези 5 дена, в които съм. Айде, хибитър. И хибитър. Сега че Още един хибитър, още един хибитър. Още един хибитър. Айде бързо Нексуса. Да не ти пука за това. не ми пукал. Давай, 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 бой. Стъмна. Килната, скок. Давай. Не, трябваше да биш просто хибитъра, човек. Трябваше просто да биш хибитъра, бе. Защо не биш хибитъра, бе? Колко скок? Гледай за колко го оставихме, бе. Аре, бе, емо. На едно ти е на тебе, човек, къде си? Шет. Как се Your пише? turret has been destroyed. Шит. Абе, Трисло. Enemy is Вече legendary. на 800 хилт го оставихме, той ти е на 5 удара. Не могат да се убиваха, брат. Играта щеш да приключи, ако не беше бягал, човек. Ако Трябва сте да интересни. бъдем, ще ги убий трошачите и пак ще им се респаунат геймден. Моля, терориста! Ари, вие моля да изпълня да се по-фаст. Не мога, нищо си го определям аз тази година. Вие как щяхме да ги бием, човек? Мазно щяхме да ги бием. Майко, ако имах телепорт, сега ги бием. Човек, ако имах телепорт, ги бием. Естествено, обаче си не игнайт да се сложи. Не ти, аз. I'll meet now. Ари, бе, Гнарчо, направи трипъл кила, бе. Направи трипнето, бе. И да, момчета, в най-напечния момент ви казваме, че очаквайте да сте... Намери кога кажеш. После като свършваме клипа, ще ми кажеш спокойно. Те са... Те не ти пука за тези обиколи, не знам какво направи на епизод. Ето, аз ставам невидим. Отивам до хибитъра. О, свалям му много, тъпата идва. Не! Но емо ще дойде. Емо, наши, емо, бързо. Емо, yes! Victory. Така, това беше от нас. League of Legends, League Legends или League of Legends, както му вика Емо. League of Legends му казвам. Никога преди не съм му викал League of Legends. Взех 211 XP, брат. Аз как се запирам, колко съм взел? И там пише. Ай, ще дам по едно палче на всички. За friendly Helpful. teamwork. Ай, Имам едно friendly, човек. Нищо друго. И да, тук може да ми видите профила. 21 левел. И така нататък. това е Warwick 2819 човек. Това беше много нахранен, обаче шако е върха, разбираш ли. Така. Очаквайте скоро епизод на коя игра беше, бе? Hazard Ops. Опас. Да. После... да. И най-вероятно Виктор ще с нас. Но нищо не се знае все още. Да, може и Виктор, ако нищо не стане с Емо, защото малко
Малко, не става работа да съберем тримата през седмица да разсъкваме някоя игра. Поради причините учене, глупости. Ай, знай така. Така, ами аз бях Илио, той беше Емо, вие бяхте нашите зрители. Ко беше той тъпото? Не ти го измисли. Не го бях измислил, аз чум го. Ай, как се да е? Чао до следващия клип. Айде!